много хора изкарат си много неща. А онова време не изкараха хората нищо. Дойде този свят, защото както Ной не повярваха към Ной, тогава света се радва се за всичко. А Ной какво направил? Ти си луд ли бе? Какво ще направиш той ковчег? Тази вечер ви казвам, мили братко и сестро, в този свят човек да си спаси душата си важно. И тогава, когато направил Ной ковчега, Господ му казаше: Ной, прибери си твоите деца, твоята жена, остави ги в моите ръце. И тогава Ной изгорял този град. Защо? Защото света не познава Господа, защото света яде, пие, веселят се. В този свят не си знае утрешния ден какво ще стане в този свят. Дали Христос как ще намери нас? За добро ли, за злоша ли? В този свят трябва да имаш много добрини в този свят. И тогава Ной направил този ковчег, прибра животните, прибра всичко. И тогава Ной изгоря този град. Защо? Имаше любодействи неща, имаше много неща. Не вярваха към Христос. Тази вечер ние да вярваме към Господа и да искаме прошка и любов на нашите брати и сестри. В този свят ние да кажем: Господи, благодарно съм, че съм жив и здрав. Господи, благодарим Ти за този ден, че който Ти ми благославаш, който Ти ми даваш. В този свят, човече, не казвай: аз съм много добре, аз много неща имам. Ние като вярващи обичаме света, хората се празнуват много неща, а ние да се празнуваме с Господ. Няма значение дали си вярваш, не вярваш. Отиди на църква, спаси си душата. Къде ще отиваш? Има ли рай? Няма ли рай? Съществува ли рай? Днеска съм добре, слагам си златата, слагам си гримите. Утрешния ден ставаш в легло, падаш, не познаваш Господа. В този свят е първо място Христос да бъде твоето сърце. Христос да бъде твоето сърце. Скараш златата си, скараш колите си, скараш парите си. Това не е добре. Да не забравяме Христос какви бяхме в този свят. Човек да трябва да познава църквата си, къде да върви, къде няма да върви. Да не забравяш какви бяхте и какви не бяхме. Първо място е Христос в живота си. Утрешния ден казват ти нещо, ти няма да живееш. Имаш пари, злата, отиваш на някъде да ги залагаш, да се търсиш твоето оцеление, а не познаваш Господа. И казваш, лекар ти каза, ти няма да живееш. А Христос тази вечер казва, ти ще живееш. Защо? Вярвай, дай се сърцето към мене, казва Христос. Много хора казват, аз съм вярваш, аз вярвам, аз не. Важно да имаш дела към Христос и да вярваш истинско към Христос. Не да кажеш, аз съм вярваш, всеки вярва към Христос. Важно на Христос е делата да не работи. Христос е първо място да бъде твоето сърце. Няма значение как говорим, да не говорим ромски, да не говорим турски, да не говорим всякакво. Бог дойде за човека. В този свят искам да ви кажа, последни времена ще ви. Вижте, света се празнува, света се еде, света си слагат масата, света се слага много неща. А ние да слагаме Христос в нашето сърце първо място. Да кажем, Господи, благодарим Ти за този ден, че аз съм жив и здрав. Господи, благодаря Ти с моите деца и жена и съпругата ми. Защото без Теб живот никъде няма. Той е цар на царете, Той е господар на господарите. Той държи небето, Той държи морето, Той държи всякакви птици, луна. Утрешния ден ще става, после ще става. Морето Той държи. Ако се издигане морето, какво ще си правиш, мили братко и сестро? Морето като се издига, както направил Господ, както е направил за Ной, дойде морето, дойде вълната, ги затръпил. Защо? Не познаха Христос света. Христос беше в света, а света ядеше, се празнуваше,
Какво? Ние да познаем Исус Христос тази вечер, да познаем и последни времена, да отидем на църква, да се покаем нашите грехове, да кажем: Господи, прости ме на този ден, благодарно съм за Твоето хляб, Господи, благодарно съм за Твоето дишане, Господи, Ти си Рома Рафа, Ти си Алфа, Ти си Омега, Ти си началника, като Те подобен няма, защото, Господи, без Теб живот никъде няма. Мили брати и сестри,